Здравейте, приятели! Аз съм Дидо и днес играем мобилни игри. Играта се казва Gun Spin. Тази игра е подобна, ако помните, имаше една игра, където карах едни коли и трябваше да стигна възможно най-далече. Това е нещо такова, но с оръжия. Нека да ви за какво става дума. Изглеждаше доста забавно и мисля да я подсъкам. Ето тук може да изберем различни оръжия, както в колите. Сега ще видите за какво става дума. Можем и да апгрейдаме, но нека да видим как се играе изобщо играта. Трябва да стрелнем. Имаме няколко куршума и трябва възможно най-надалече да стигнем. 10% трябва да стигнем до края. Трябва да стигнем до края и ето сега ни даха 45 лея. 45 лея нищо не може да си купим. Така че даваме отново да стреляме. Сега малко по-нагоре ще се пробвам. И сега не така. Не успях по-надалече да стигна. Пак на същото място. Трябваше малко по-натака да стрелна. По-на другата страна. First shot power 5% по-силна ще е сега. Така ли става? Наистина беше по-силно. Вижте колко по-далеч стигнах. 16-17%, защото ми са тъмбълна. Много яко. Можем и дабъл да вземем стотинки, но няма да го правим. Bullet count. Сега ще съберем за още един куршум. Съберем за още един куршум. 13, не успях за още стигна до там, до където бях. Вече трябва да имам за един куршум, може тя да видя. С 4 куршума как ще сме? Уху! А, видяхте ли, там имаше още куршуми. Можеше да вземем допълнителни куршуми, ако минем през това. И ще взема тук двойно с рекламата. Чакането със сигурност не се струваше. По-добре да... даже ми се скри играта. Ко стана, бе? Да, чакането със сигурност не се струваше. Ще купим може такова, ще купим Bullet Power и Ammo Boxes 5%. По-добре да стрелям, отколкото да гледам реклами. По-забавно е. Не успях да стигна дори до където бях при малко ли, аз стигнах някъде до 30. Но почваме стабилно, се апгрейдвам. Купувам крушуми главно. Искам в днескашния епизод поне един пистолет да купим. Оле-ле. Аз стигнах почти до края, 60%. Много добре. Много добре да купим Bullet Power сега. Сега би трябвало да сме още по-корави. Първо нагоре ще изстрелям ни път, после още път нагоре и после напред. О, взех патрони! Ако мога да взема още патрони, ще да е супер. Гледай го, почти го минах, бе! На 95% вързаме да мина през... реклами задължителни, 400 стотинки, приятели! 400 стотинки, купуваме още един куршум, купуваме Bullet Power и First Power. Сега да видим дали ще стигнем до финала. Мани, аз стигнем. Не успях да взема това нещо. Ако бях успял да го взема, ще да стане номера, ама... Всеки момент. Трябва ми още един куршум главно. Още един куршум. И ще успея. Давай сега. Е така, пунк. Още един път. Ще чакам тук са... не успях. Как? Прецаках се. Не успях. Не пречи. Отново, Bullet Power. Let's go. Много яка игрица. Моя играйте на телефона, с тя е за телефон. Аз играя на компютър с емулатор, но няма проблем. Мобилна игра е. Аре, що не го взега, бе? Виж го, бе, човек. Yes, бе! Минах на нивото, имаме ново оръжие. Добре, минахме нивото, имаме ново оръжие. Не знам дали него ще трябва да го апгрейдвам. Сега ще разберем. Ново оръжие, което е следващо 10% по-силно. И следващото оръжие е някакъв лазер. Да, апгрейдите си не стоят, което е супер. Виж го, бе, брат. Ко стана, бе? Чай се, аз на същото ли съм? Може би станем толкова апгрейднати, че ще минаем чак от нива на нива. Още един куршум, Bullet Power. Изведнъж да ми дава много пари. А той оръжие ми се строя някакси по... Не, прецаках се скоростта. Трябва да ми вържи. Не, това е второто ниво. Предното ниво май не беше пустиня. Забравих. Чай бе колко пари ми дай, ще разберем. По парите ще разберем. 500 лея имаме. Добре, трябва да купя First Power Shot, защото е много важен. После ще апгрейдим. И тук има една кутия. Добре, взехме. Да, сигурно се е следващото ниво, защото много бавно... God damn it.
Много, много бавно отиваме напред. First power. И трябва да взема, може би, ammo boxes да има повече. Окей, отиваме в стратосферата. Лошо. Оп! Дай ми, може, два куршума. Взех куршуми. Толкова. Не мога, 45% само. Не мога да стигна до края. Следващото оръжие ще е мега готино. Взема ammo boxes малко. А така, инвестирахме в ammo boxes. Би трябвало да има повече сега. Аз съм най-добрият стрелец. Това... Е, не успях ли да го убера? Ой, много засилих. А, вече сме в червеното. Да, просто следващото 100% са две зони фактически. Трябва двете зони да ги такваме. Значи в даден момент ще имаме толкова много пари. И поредната съща реклама. Ще апгрейдам Bullet Power-а. Ама не, още куршуми ми трябва. Куршумите са много силно нещо. Яху! Сако... Оу! А така! Бъй, къде отидах, бе, човек? Отидах в... Отидах на следващото ниво мега надалече. Как ми върза да ме засили така и да ме изстреля нагоре. Окей, 1200 метра. 1200 метра, колко стинки са 1200 метра? Оха, 1200. А, колкото метри, толкова стотинки. 15% power. Обаче не си апгрейднах това, бе. Не си използвах парите. И вече е доста по... Обаче взех колко крушуми. Трябва да взем още кутийки. Вижте колко много кутийки са показаха. А, не ми дали крушума, що не ми дали крушума? Аз почти това го минах на 70%, човек. На 70%. Името на играта, хора, ако искате и вие да играете, има в описанието. Купуваме яко куршуми, човек. В описанието има името на играта, казваш се нещо Pistol Fire или Pistol Spin. Нещо такова. Ау, е така, точно трябва да ме изстреля и става много добре. На 50% съм и сега трябва да се засиля. Е, защо? Защо играта ме прицака така, не мога да разбера. Защо ме завъртя надолу и не успях да се дам сила с лазера. Но всеки път по 1000 метра вече минаваме горе-долу. И това са супер много пари. Кутийки ще взема. Повече кутийки, по-добре. Взех и пистолета, тук ще ме изстреля. Е, тук стана кофти. Ще пробваме да оправим нещата. Изстреля ме нагоре. А, така. Ооо, много добре! Може да имам шанс да го мина! Всичко е на късмет от тук нататък! Взех куршум! Ама не ми дари куршум! Добре, вземам куршум, а не ми дава куршум. Що така е? Чу го, влунг, влунг прави. Пък не ми дава куршум. Ammo boxes плюс 5%. Сега ще забележа другия път, като взема куршум, дали ще ми дари куршум. Сега трябва да се отбусна отдолу. Ожен път? А, така. Три куршума имаме. Изчаквам. Не, в много лоша позиция ме е пистолета. Не, прицаках се. Виж го, е, човек. Колко близо бях. Bullet power и first shot power. Малко по-нагоре се изстрелям след първия куршум. Да мога да се засилим. Много е важно в началото засилката. И сега! Газ! Добре, имаме 4 куршума. Мисля, че съм много добре. Мисля, че ще взема следващото оръжие. 100%. Успяхме. Имаме още един куршум. Колко тъпо. Кога беше 2000 метра минахме. 2000 метра това. Всеки меч ме дали пак реклама, усещам го. Така, следващото е Water Gun. Колко много. Ще стигнем до финала. Ако не е в този епизод, в другия. Ако ви хареса играта, струшете лайк бутона, приятели. Съм страшно благодарен. Water Gun, човек! Water Gun е по-силен от Laser Gun, така ли да го разберам? Значи май не всеки бокс е патрон. Мисля, че през деня бокс като минах има засили в момента. Е, давай, вземам ги пък, не ми давай. Нещо не разбирам защо така е. Аз съм в небесата. Само това ще ви кажа. Нямам повече. Вземи го. Не успях да го взема. 2000 метра. И съм почти до следващото оръжие. Взех много да напредвам. Колект. Сега ще апгрейдим куршума. Пауъра. Имам още 2000.
Ammo Box и First Power Shot. Трябва всичко да се апгрейда малко по малко. Няма как. 9 куршума. Се надявам да ми вържи, добре. 5 куршума имам. Дигни ме нагоре. А, не ми дава куршуми, виждам го, е. Е, го сега го взех и пак не ми дава куршуми. Не знам какво дават тези кутийки. Мислех, че ми дава допълнителни куршуми. Е, сега пак взех. Или може би имам определен брой куршуми, които мога да взема на ниво, ли само 3 допълнителни мога да взема. Колко, не знам. О, нова реклама, тая не съм я гледал. Колект, колект, тожен куршум. Ammo Box-а, а това е друг тип Ammo Box, виж как изглежда. Сега съм с 14 куршума, следете горе дали ми дава бонус куршуми. Мисля, че само няколко пъти като взема. Сега тук ще се отблъсна. Много се засилих, добре. Сега трябва да се отблъсна още. Мега много се засилих. Окей, ще вземем ново оръжие, 100%. Аз съм в небесата, приятели, в небесата съм. Завърти се наобратно, да мога да се изстрелям. Да, не ми даде човек. Не знам какво ми дават тези кутийки, но нека, може би ми дават бонус пари. Не съм сигурен. Нещо дават, ама мислех, че е екстра патрони, а то явно не е. 3000. И следващото оръжие е... Запъргън. Окей. Запъргъна, да видим докъде ще стигне. И аз не си изхъбих парите, между другото. Давай, не ми дава. Или може би ги прави по-силни самите куршуми, като стрелям ли. Повече да ме отблъскват, нещо такова. Свършват ме. Въй, само до 50% стигнах този път. Но е възможно да... Сега да ми вържи. Не, няма да ми вържи. Няма да ми вържи. Искам да я превъртя тая игрица. Ако Вакеф е такъв тип игри, ще има още. А, вие не виждате колко куршума имаме. Чак сега забелязах. Сори, ето ги къде ги пише куршумите. И аз викам, забележете колко куршума имам. Леле колко съм зле. Ето, 16 куршума сме. А пък тя камерата ми точно била на куршумите отгоре. Точно на куршумите била. Уе, така сега. Сега съм супер засилен. А, вижте как ме засили като го взех, да. Явно, като го взема засилва ли нещо такова, не мога да разбера. Не е добре обяснена играта. Не е добре обяснена, но пак по 2000 метра минаваме. Сега ще взема Bullet Power няколко апгрейда, защото имаме достатъчно куршуми. А Bullet Power е доста по-евтен. И следващото оръжие май е много силно. Тъй, че ако стигна до следващото оръжие, вече не е пистолет, ме е някакво като по-апгрейдан пистолет. Не, вика, пистолет ме е някакво като по-апгрейднат пистолет. Много добре, летим се нагоре. А, спрях се. Засилих се пак. Имам шанс. И толкова. Ето, засилва ма, като го взема, ма засилва напред. Виждате ли как ма засилва? Сега ще го вземе това. Значи, не ми дава патрони, просто ма засилва напред. Което пак е готино. 40% далече сме. Bullet Power. И още Ammo Box, значи, взема да може да ма засилва повече, като минавам през кутии. Колкото повече кутии има, толкова повече ма засилва. Е, този път може и да го мина. Гледайте каква скорост, а! Добре, ще взема новото оръжие 100%. Е, това е скорост. Има може един куршум. Аз ще стигна 5000 метра, аз не мога ли да взема две оръжия наведнъж, е? Гледай, аз къде отидаха? И така, той излетя в космоса. Е, колко тъпо ми спря ми силата. Ще да взема две оръжия наведнъж, ако можеш. Ще да взема две оръжия наведнъж, ако можеш, но... 6000 човек. 6000. Bullet Power. Ammo Box First. Явим сега. А, не. Е, следващото оръжие. А, не, да. Двойно да, това оръжие вече. Е, какъв е голям този пистолет.
Трябва да минавам през повече кутийки. Много ме засилват. Сега забелязах, че наистина се е просто засилванка. Но следващото оръжие е много далече. Добре. Трябва да ме вържи пак така да ме изстреля в стратосферата. Е, не бе, човек. Обратното навързване ми стана сега. И ми свършиха куршумите. Толкова с последния куршум. Колко стигна напред, толкова. Паричките са важни. Ще играем докато не отворим това оръжие днеска. И следващия епизод ще продължим да отваряме още работи. Добре. Газ! Газ! Е, що не го взех, бе? Трябват ни още кутии. Колкото повече кутии има, толкова има шанс да ми вържи, да мина през кутиите и да ме засили мега много. Чувате ли приятния звук на засилването? Стратосферата, атака! 60%, 76%, мисля, че ще отида. Имам още един куршум, ще го използвам, като тръгна да пада надолу. Да, взехме още ново оръжие. Дали да не играе за още ново оръжие? Аз стигах в космоса, човек. Толкова нямам повече. Вече до къде стигне? Предполагам 6200 ще отида. 6300, 6500, 6800 метра, точно! 6800 метра. Хайде да видим следващото оръжие колко е мощно. Представям следващите колко са брутални. Вижте, долу има от всичко дед дават. От всичко по 15%. Окей. Окей. Това е пиратски пистолет. Отключихме пиратския пистолет. Вижте как се чува. Много яко. Но трябваше кутийките да апгрейдна. Кутийките са най-силното нещо явно, защото като мина през тях и се засилва мега много пистолета. А като не мина, забелязвам, че правя много слаби ранове. Ето, засилиме. Имам и... А, следващото оръжие. Узи! Нямам повече. Докъдето стигне? Докъдето стигне, приятели? Е, как ма думна. Изпря на 3500 метра. Ще апгрейдам кутиите. Да имаме още кутии. Колкото повече кутии имаме, толкова по-добре. Последна реклама. Кутийки и First Bullet. То това е... First Shot Power е най-тъпото нещо, между другото. First Shot Power е най-тъпото нещо. Защото е само за един изстрел и... О, колко ма засили кутийките, видяхте ли? Чай, сега тук трябва да оцеля. Да ми се оправи пистолета. А така, кутийки. Все повече и повече кутийки вземам. Сега тук трябва да стреля в стратосферата. Yes! Добре. Обаче не съм много бърз, бавничък. Бавничък съм, не успях с голяма скорост. Малко ма спря това нещо. Нямам повече, иска биги всичките ли? Ей, тука как можеш да ми вържи? Искам да взема юзито. Искам да взема юзито в днескашния епизод. Искам да взема и юзито. Много симпатична игра. Трябва да има повече такива игрици. Collect, ammo box, let's go again. Мисля, че ако изваря късмет да мина през повече кутийки, ще станат нещата. 10 изстрела имам. Аз изстрели не съм купувал от много време. Не, това замина Торън. Торън замина. Много е зле Торън. Много е зле! Но може пък и да стане... Никой не знаеш кога ще изстреля в статусферата. Няма да е този път. 3, 2, 1! Бам! Просто трябва да ми... даде кутийка. А така. Ай, не бе, човек. Не бе, човек. Какво става? Вече нямам пари да апгрейдам нищо. Но ми свършиха парите. Много са скъпи апгрейдите. И на кутийки, на всичко е скъп. А така. Гледайте ли какво става сега? В стратосферата, ако отида... би било най-якото нещо. Ударих се обаче много лошо и ми спряха пауъра. Имам само 3 куршума. Добре, що не мога да селя като... Преди малко много хубаво едно полигато ми се падна, където... успях да... и толкова. Ха! Ха! Все още сме в играта!
Все още сме в играта 70%. За жалост не успях да стигна до финала. Последно се пускаме. Купувам Bullet Power. Това е. Това не е последния рън. Така че се надяваме да... Няма да е последния, Ожен ще направя. Това е рън на приятели. Апгрейднах фърст шота. Толкс. Квото беше. Сега се надяваме да ме вържи, да мина през кутийки. Е, щях да мина тук през кутийка, ама го прецаках. Е, сега минах. Изстреля ма нагоре! А така, най-якото изстреля нагоре, защото летиш мега много. Ама не трябва да ми спира силата. Нататък ще е тегаво. Ще трябва да фармим стабилно много точки, за да си апгрейднем нещата. Процента човек. Не, няма да стане. Код беше толкова. Еми, това е за този епизод на Gunspin. Нещо такова. Името на играта има в описанието. Аз бях Дидо. Ако ви е харесала тази игра, искате още такива подобни игри, стършете лайк бутона и до следващите мобилни игри. Чао и до най-срещи!